На 3 ноември едно момче от морето отива в голямата планина. В устрема си да излезе от зоната на комфорт, той стига от Созопол до Хималаите. В раницата си носи като реликва фланелка с герба на родния си град. Аз нося Созопол в сърцето си. Това е нещо, което е част от мене, ще бъде част от мене винаги. Габриел е травел фотограф. Той изкачва високите върхове на Хималаите с 13 кг техника на гърба си. И въпреки, че не е професионален алпинист, достига до връх Калапатар на 5644 метра височина. Аз съм човек, който снима повече природа, лендскейп фотограф съм. И това ме впечатлява също и архитектура. И не снимам хора, не снимам портрети, но тогава проявих желание да направя една поредица, която в бъдеще ще излезе, Децата на Непал. А пътуването му подарява среща с личния шерп на Христо Проданов, Чуван Кринджи. Определено ние като казахме, че сме българи, и той веднага се хесети за Христо. Той ни покани в дома си, седнахме така около него, разказа ни някакви истории, които се преживял с него. Разговарят час и половина за подвига на Христо Проданов през 1984 година, когато алпинистът става първият българин, изкачил първенеца на земята без кислород. Чуван Кринджи разказва за непоколебимостта на Проданов да стигне до самия връх. Около 4 часа двамата тръгнахме да атакуваме върха по страховития западен гребен. На около 8500 метра падаща с кислород бутилка отгоре ме удари в гърдите и започна да плюя кръв. Христо ми каза да се прибера в лагера и продължи към върха. Към 10 часа вечерта се свързахме с него. Той беше под някаква скала и тогава Людмил Янков тръгна към него. Ницце, ти си голям мъж си ти! Не заспивай, ти си българин! Не заспивай! Христо Проданов остава завинаги на върха, а Ринджи не може да изтрие спомена за него от преди 40 години. Какво му е готвил си помни? Тоест, сутрин, че не е искал само чай, на обяд му е било основното ядене, след това вечерта искал супа само, такива неща, защото той като го е съпътствал по лагерите, той му е приготвил храната. Накрая Габриел подарява фланелката на Созопол на шерпа и така му завещава парченце от сърцето си. И аз му обясних, че съм единствения от цялата група, бях единствения, който е роден на морето и че за мен това е нещо много голямо, дори и до тази височина да се кача е прекалено голямо нещо и е било много трудно. Много интересно нещо ми каза той. Никой не може да те победи, ако не се предадеш сам. Това е и урокът, който Габриел научава от своето специално пътешествие в сърцето на Хималаите. За всички 20 дни и 140 км той се връща променен и се готви за следващото пътешествие в Намибия и Перу. За новините ОНЕАР, Александра Иванова.